Аз съм Shadow Hex и както виждате разиграваме Garry's Mod Pedoware. И направо започваме. И веднага съм педо. What the fuck. Аз нарочно си взех е това нещо, за да кажа, че ще играя срещу педото и ще бъда с педо в мене си. И кога гледам, то ме пуска педо. Мале, това ми носи късмет. Мерси, my friend. Така, чай сега да ги изнасиля. О, боже, момент да го разкарам. Максо тука, донеси ми късмета. О, афака веднага, добре. Лаза! Я сега да видим. Къде ще бягате? Къде ще бягате? А, добре. А, what the fuck? Как скачи тук, бе, брат? А, той ще ми се подиграва, така ли? Добре, добре. А, това момиченце къде бяга? А, добре. Ще затвориш вратите, така ли? Нали знаеш, че дори да затвориш няма да се спасиш. Лаза! Ама... Хелоу. Айде, дабл кючето пристигна. Оф, тая карта е доста голяма и... Садна. Еми, шанс, брат. Има още 12 човека живи. Оу, на пазалката ли? Мале, само да се пуснеш. Само да се пуснеш. Ще съжаляваш цял живот. Така. Аз моля да скача по нея. Тук моля да скача, фак, като не мога. Я да видим. Бутаме, фак. Не мога. Ами... Другия вариант е... Фак, нагълтах се, косми моето педо. Дем. Hello, my friend. Hello, my friend. Hello, my friend. Не ме виждаш, не ме виждаш. Кво става, младеж? Настигам те! Настигам те! Ям те! Айде, rest in peace. Давай, педо, качи се. Оф, айде, готово. Ооо! Здрасти! Нещо май ли ти се получи, а? Къде изчезна, бе? Ей! Къде отиде този, бе? Фак! What? Нещо ме измамиха. Дем. Бях прецакан. Пристак. А, фак, паднах. Стой тука. Стой тука. Няма да избягаш. Защо ми бягаш така назад, бе? Fuck you! Ужас с тия бустове! Много са гадни. Прат го нарочно. Ама... Добре, добре. Подигравай се. Ей, сега ще хвана с тебе. Само се подигравай. Давай, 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 давай. Танцувай още. Ще видиш ти. Ема ми тук. Ай, гледайте как ми се тупи. Леле, мале. Абе, тук имам много бълхи, бе. Ужас, ужас. Док на мен ми свърши стамината. Фак! Тия си правят подигравка с мен! Ау! Ау! Демоне! Здрасти! Дай пари за пасти! Стой тука! Стой тука! Нямам стамина! Нямам стамина! Ох, фак! Педото се измори! Не! Времето ми изтече! Ужас! Еми добре, поне убих 4 човека. Какво бе направя? Картата е много голяма и не е никак лесно, са... Не зависи от мен. Добре. Сега педото е... Ето, пич. Все пак благодаря на моето меченце, което ми даде силата да бъда педо. Ще го ползвам по-често. Така. Я да видим. След 3, 2, 1. Here we go. Абе, то тук ако се скрия... Едва ли ще му открие педото? Тръгна то. Е да, той сега ще убие афакътата и толкова. Той ще трябва прави убийствата колкото мен. То само с тях правиш убийства.
трудно да хванеш друг човек, както аз пипах там в тая стайчката. Ето го! Тръгна педлото на пътешествие. Уии! Ужас! Еба си грозата парзалка. Айде де! Не може да скача фак. О-оу. О-оу. Пердо се опитва там да ги спи, обаче нещо не му се получава. О-о-о! Настигна го фак. Това конче, какво се върти в кръг? Брат! Бягай! Край. Рип конче. Апа, пич видяте. Да. Сега там е в лабиринт. Опа, ето откъде изкочи. А той тръгне да го търси. Леле, мале. Ами, пожелавам му късмет. Ако изобщо успея да излезе от там. А, добре, май излезе. Да, ето го. Ех, педо. Колко двама човека си убил. Ха. И това сега нарочно гледам тръгва към теб. А, той там ако се седи, няма да убие никой. Знаете ли какво? Чайте сега. Аз се качвам нататъка. Опа. О, мале, ангел е тук. Вижте го свети, вау. Знаете ли кога ще го забележа? Точно никога. То как свети? А, ето го супер админа. Една то пич му бях писал, за да ме направи мен админ на сървъра. Каза, че нямам достатъчно часове. Ел, добре. Опа! Тука сериозно игра в зомби CS сервер. Ау. Така се чувствам. Някъде горе в покрайнините. Двама човека все още. Е, не събарай буретата, бе! Ти ли си ги купувал? Опа, тръгна нагоре. Върти се в кръг, върти се. Ох, това педо е толкова бавно. Вижте го. Кво са, ще скачаш ли? Педо камикадзе. Фак. Хелоу! Виж ме! О май гад. Просто падна. Аз дори да съм на земята, едва ли той ще успее да ме хване. Просто, така както го гледам колко е бавен. Поне аз направих 4 убийства. Най-много е. Ало, аз съм на второ място. Найс. Къде тръгна? Аз ако се пусна по парзалката, ще сляза там. Има ли шанс да ме хване оттам? Оттам нали знае, че не мога да се качи. Най-стра. Опа. Не ме виждаш, не ме виждаш. Защо винаги аз трябва да направя някаква тъпотия? Добре. Hello my friend. О! А! Ужас! Добре, пичове, започваме със следващия рунд. Само аз бях най-големия ретард да се бутна в перото сам. Помислих, че няма да се качи. Еми, какво такова са, живи здрави. Ох, фак, чайте сега, искам да се кача тука. Опа, перото изфри. Перото изфри. Дем. Бързо. Не мога да се кача. Спя се хлъзгаш. Опа, добре, горе съм. Абе, то не е било толкова объркващо, колкото очаквах. Къде е педото? О, той направо тръгна там. Я да видя кой умря. А, тук има АФК. Който е живо? Още го пази. Леле, мале. Тук има много умрели АФК-та. Здрасти. Върви! А как ме гледа... А, че ето така само забързали очите. Фак, бе. Помислих, че ме гледах. Почувствах се специален. Защо? Разочароваш ме. Факю. Така. Сега не го знам къде е педото. How are you playing music of Omega? Това дето аз го най-мразя и заради това няма звук играта, защото спускат музика. А, не мога скача. Добре. Абе, защо това направено 5 метра, бе. Да не мога да видя нищо. Така. Къде е педото? Сканираме за педо. Няма го? Къде си педо? Нямам идея. Ужас. Перото изчезна! Бързо лепете по кати. Преследва се, търси се, издирва се. Педото изчезна.
Трябва да го намерим. Без него няма живот. А, ето го горе, бе! Ох, той се прави на прилеп там горе. Добре, браво. Ева. Бе, тя ще катерицо. Слизал там. До сега не съм чувал мечки да летят, така че... Макси се. Кш. Стига, бе! Ще прехвърлиш бълхи по тия тръбите, дето са за охлаждането и... Ще напълни цялата сграда с бълхи. Слизал там. Гледайте го, пече се. На солариум е. Браво! Браво! Опа! Таперо, нещо тръгна към мен. Нещо така... Да избягам най-добре. Той па скочи да си вземе вана. Право. Оле, хоп! Мале, ако го бях фейлнал... Във водата има... Опасен бозайник. Плуващо педо дебне да... Нищо. Ето го! Така. Май мене видя. Опа, чайте. Колко сме живите. Сета. Пак не видях. Пак изчезна. Оф, така е най-гадно, когато изчезне. Ето го. О, педи. Колко направи? 6 убийства, леле, мале. Това ги изнасили наистина. Една минута до края, пичове. Къде изчезна? Пак изчезна. Оф. Така. Хоп. Кой отвори вратата? Ух, кой ги отваря от тия врата? Фак, паднах. Исках по-бързо да стигна. И да. Ай, някой хвърля бурето отгоре. Защо, бе, душа? Впред това педо там, бе. Защо винаги е на другия край на картата от мен? Защо нямах този късмет преди? Да, там ако си мисли, че ще намери някой късмет. То ние само е така да вървим без да тичаме. И то само тия в началото 30 секунди са ни достатъчни, за да не ни хване никога. Просто не трябва спираме да се движим и така. Ооо, дадоха ми 15 точки! Йей! Чувствам се господ! Ах, тия буренца... О, боже мой. И, браво, спечелихме. Еми, пичове, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, много харесате, да оставите в коментар и да се абонирате за моя канал, за да намесите всеки ден. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи. Може да намерите до описанието и горича гледахте. Бай-бай!